99 995 99 995 99 995 100 стотинки. О! Здравейте! Добре дошли във втори епизод на Как се правят 100 000 в България. Този епизод ще ви срещна с Сандра Алексиева, която е в основата на създаването на 1001рецепти.com, най-четеният кулинарен сайт в България. Сандра покрива основното изискване за участие в това невероятно шоу, тъй като Facebook страницата на 1001 рецепти има над 277 000 последователи. Имайте предвид, че ако някога сте търсили в Google рецепта за мусака, пълнени чушки или винен кебаб, има голяма вероятност да сте попаднали именно на такава, приготвена от Сандра. Но Сандра не се вписва в клишето за типичната домакиня. Тя е изискана дама, която през 2018 беше номинирана от списание Грация за жена на годината в категория Интернет. Днес Сандра продължава да се грижи за онлайн присъствието на 1001 рецепти, а от няколко месеца има и собствено онлайн кулинарно предаване. А сега гледайте интервюто ми с нея, за да разберете как се правят 100 000 последователи във Facebook. Уважаеми приятели, вече се намираме в дома на Сандра и по-специално в нейната кухня, където се снима нейното кулинарно шоу Вкъщи с Сандра. Та какво ще правим? Ще готвим, нали така? Аз ще готвим? Добре, аз съм съгласна да готвим, а не да готвя. Ти за това не ми отказа да направя ребра, защото не можеш да се справиш с тях. И затова минахме на бейсик варианта с салата, аз съм съгласна. Ей, салатата върви по-добре с ракия, освен всичко друго. Идеята е, докато готвим, аз да ти задавам въпроси, свързани с твоята Facebook страница, тъй като предаването ми се казва как се правят 100 000 в България. Разбира се, ти можеш да отговориш на този въпрос как се правят 100 000 в Facebook. Сандра, ти готвиш така неподготвена според мен, въпреки че си много красива, чупиш според мен всякакви концепции за това как трябва да изглежда една домакиня в кухнята, но аз не мога така като теб. Това изчакай малко, моля те. Добре, изчаквам. Нека да правим нещата както трябва да се правим. Уважаеми зрители, професионалистът е в моята кухня. Офак! Първо трябваше да сложи това. Полупрофесионалистът е в моята кухня. Може ли така? Не. Нека да бъде истински красиво. Би ли ми асистирала, извинявай? Да, разбира се. Моля ви се. Добре, ами всъщност каза ли какво ще приготвим, защото аз не разбрах? Ами ще приготвяме... От напрежение. От напрежение ще приготвим салата. Да. Аз я режа, за да съм сигурна, че ще е нарязана добре. Съмняваш се с моите способности? Не, така, не. Ето последното... Малко ме обижда, значи, да ти кажа, не започваме добре. Последното... Нищо смешно не обижда. Последното е за теб. А, добре. Ами добре, все пак аз докато режа... Малко по-тъничко. Чакай малко. Добре, виж колко по-добре се справи. Докато режа и докато вкарваш в купата там, това... Салатата! Моля те, отговори на въпроса, какво е всъщност за теб 1001 рецепти? Предполагам, че изглежда много добре с тази шапка. Супер си, авторитетен да. съм. Много си авторитетен. Пак добавям спанак, докато ти обяснявам какво е 1001 рецепти. Спанак, казваш? Бейби спанак. Добавяме в салатата. Защото за момент не обърка. Да, извинявай. Какво е това? Това е леблебия. Нахуд. Нахуд, да. Кажи сега, какво е за теб? 1001 рецепти е преди всичко останало е семейен бизнес, който е на 11 години. Започна го майка ми преди 11 години, когато ние с теб сме били колеги в университета. Да, всъщност ние оттам се познаваме. Ние оттам се познаваме, да. Само че моята майка, която си направи списание 1001 рецепти, за съжаление се разболя и си отиде и... Аз и сестра ми останахме с едно списание, без да знаем какво да го правим. И понеже сестра ми е от двете ни е по-интелигентната, ми каза не се притеснявай,
ние ще направим уебсайт и ще видиш, че всички ще го четат. И тогава, преди 11 години, аз се погледах и казах, странно. Кой ползва интернет? Кой ползва интернет? Това бяха странни времена, да, още Фейсбук не беше навлязан. Да, абсолютно, даже Фейсбук не беше навлязан. 7-8 година, нали така? Точно така. Точно това исках да те питам, това, че имаш много силен личен мотив, ли е основната разлика за твоя сайт, който е, предполагам, един от най-успешните, сега не мога да кажа точно дали е най-успешният готварски сайт. В България, да, но не мисля, че личният мотив е основна причина, защото, ако трябва да си говорим честно, ако съпруга на сестра ми не беше толкова добър програмист и не се грижеше така добре за оптимизацията на сайта и ние да излизаме на първо място при повечето търсения в Google, като пълни чушки, пиле с ориз, музика и така. Все важни неща. Все важни неща. Тая салата също е хубава, но се започва преди всичко от пълнените чушки. Точно така. И не мисля, че щяхме да имаме чак такива резултати. Да, разбира се, личният ни мотив много оказало и влияние, но не е основно и единствено. Да, тогава си спомням още 2008-2009 година, когато Фейсбук беше врачански късметчета, да, и други подобни неща. Вие качвахте много професионално изглеждащи снимки, лично направени от вас, което може би в нито един друг сайт по това време не присъстваше. По това време наистина го нямаше и аз много ясно си спомням как майка ми, Бог да прости, тя още беше жива и аз си казах, мамо, мамо, направила съм на списанието Фейсбук страница, виж, тя ме погледна и каза, как може да се излагаш по това нещо? И аз и си напиши рубриката за вино и въобще не дей да ми извинявай само, да те прекъсвам. Може ли поне и аз да свърша нещо, защото така може се чувствам... Може ли да разбъркаш салата, да, извинявай се, така те пренебрегна. Да, така е много по-добре. Това е, това е. Аз просто в моята кухня не, явно не успявам да делегирам задължения на други хора. Добре, и за колко време стигнахте 100 000 последователи във Фейсбук? За една година. Много добре, да. Страхотно, ти се справи великолепно. Разбъркана ли ги да продължава? Още. Така, да. За една година. За една година, да. Обаче знаеш ли защо? Първо, защото тогава във Фейсбук алгоритъм беше съвсем друг. Второ, тогава нямаше изобщо платени публикации. Трето, тогава за хората изобщо бранд да присъства във Фейсбук си беше вау, голяма работа. Никой не качваше снимки на храна, тогава нямаше Инстаграм, тогава онова правило, че първо снимам, после ям. Да. Не съществуваше и тогава беше свръхмодерно. Малко разсипах тук, но не е проблем, нали? Не, се притеснявам. Да, мислята ми, че тогава ние сме били много иновативни с нещо, което към днешна дата е прекрасна салатата. Да, и нещо, което... това е благодарение на мен. Абсолютно, степен. Абсолютно, аплодисменти за теб. Те пляскат, сигурен си, всички, които гледат в момента, са във възторг. Вие правихте наистина доста интересни неща, но реално Facebook страницата е само един канал към сайта, който е основния бизнес, нали така? Точно така, да. Едно време разчитахме предимно на Facebook, за да ни докара трафик в сайта. После видяхме, че алгоритма на Facebook се промени тотално и нещата вече не се случват толкова лесно, особено ако не си плащаш за спонсориране на постове. Да, и тогава... последните няколко години. Да, Иван, който е съпруг на сестра ми и програмист, той е много ключова фигура в хиляда на рецепти, каза, момичета, ние трябва да залагаме на оптимизация на сайта, за да може Google да ни носи трафик. Добре, а как точно се печели от един сайт, който не продава продукт, т.е. вие не продавате нищо, предлагате полезна информация на аудиторията, печели си от реклама? Печели си от реклама, да, да, и когато предлагаш много видове реклама, от игри във Facebook страницата, PR статии, брандирани рецепти, банери и каквото друго се сетиш. А сами ли ви търсят рекламодателите или вие към правите към първата крачка? Към днешна дата, да. Едно време... Как беше едно време? Едно време... Ние сме напълно готови ли с салатата? Не, има един финален... Само това? Само това, но ти ще го добавиш, защото е финалния ще... Няма ли да пинем нещо? Ще пинем? Извинявай. Не, че нещо... Защото гледам, че не се сещаш изобщо. То мина толкова време. Искам да ви кажа, че Любо се е подготвил. Чакай да видите аудиторията, че и аз се справям много добре. Ама разбира се, че се справиш. Значи тук има две чаши. Аз имам едно розе, което ще пасне чудесно от тази салата. Съгласен съм с теб. Уважаеми зрители, знаете ли какъв е часовия пояс, в който се снима два? Вечер. Абсолютно. Идеално време за почерпката. Да, 8 вечерта е. И ние си сипваме розе, защото
Щастлива са правилата вкъщи с Сандра. Преди да си кажем на днес, след като си кажем на здраве, имам да те питам още нещо интересно, защото ти твърдиш, че си готвила 4000 рецепти. Което сега не го вярвам. Но айде, да речем, че е така. Но искам да признаеш от тия 4000... Колко не ти се получиха от първия път и правихте по 10-15 пъти, докато накрая изкарахте някаква хубава снимка? Ами честно казано, процесът не е точно такъв. Ние на снимка докараме още от първия път на вкус, не ми се е получава от първия път. И какво правите, като не се получи? Ами правим го наново, докато не стане добро на вкус, за да можем да преценим къде е сбъркана рецептата, да може да изчислим правилните пропорции, тъй като го качим в сайта на хората, да им се получи добрия крайен резултат. А случвало ли ти се нещо подобно? Извинявай, сега ще покажа. Аз на тебе съм си принтирал, пък на зрителите ще пусна тук да видят на екрана. Надявам се, понеже имам черно-бял принтер, да разбереш за какво става въпрос. Тук нещо подобно случвало ли ти се в кухнята? Може да чак разгледаш. Чак такива красоти, не. Това са макарони. Уау! Аз това съм го докарвал същото едно към едно, между другото. Как успя? С талант. Искам да те върна на Фейсбук и така. Ти спомена за това, че вече няма органичен рич. Някой, ако иска да се промотира и да търси някаква аудитория, която да е от нови последователи, без да промотира и да вкарва пари в реклама, възможно ли е в днешно време това да се случи? Възможно е, ако създаде изключително интересно и иновативно съдържание. Защото ако някой тръгне да създава супер готини рецепти, вече кулинарните сайтове са толкова много в България, че той няма да бъде иновативен, дори съдържанието му да е добро, няма да му докара нужните резултати. Обаче ако създаде съдържание, на което хората си кажат: "Уау, ето такова нещо не съм виждал", и започнат да го споделят и да им е интересно, тогава нещата могат да им се случат. Затова обаче се изисква талант, изисква се ресурс, особено времеви, изисква се доста добре да помислиш и трябва мисленето ти да е out of the box. Искаш ли ти сложа салата? Да, сложи ми през това време. Да не кажеш после, че аз не съм се сетила. Не, много добре се. Аз съм много доволен от твоето гостоприемство. Бих дошъл отново. Не, че си просто покарам. Ще дойдеш. Във връзка с оригиналните идеи, ние бих направил едно такова сравнение. На музикалната сцена не сме родили някаква голяма звезда, която да постигне световен успех. Специално в момента за хората, които се интересуват от готвене, сякаш социалните мрежи, особено Instagram, се превръща в място, което може да те направи световно известен. За справка давам онзи господин с султа. Има още един също турчин. Ето, вижте, и аз тук също малко разсипах. Да. Го направих заради теб, за да не се чувстваш неудобно. Да, виждаш ли колко съм добра? Виждаш ли колко съм добра? Аз какви неща правя за теб? Това е само, защото ти познавам от 15 години. Обаче, понеже разсипа повече от мен, ще направя така, защото пък сега от друга страна се притеснявам. Аз мога ли си извадя коледните салфетки и да почистим? И те дали се виждат? Надявам се. Чакай, говорихме си за инфуенсърите, които са се занимават с готвене. Има един турчин, аз ще пусна на екрана да видят хората, който прави много интересни неща. В Инстаграм, буквално за една минута видя, той човек си има някакъв ресторант. Над 4 милиона и 300 хиляди последователи. Има един от най-известните е станал ресторанта му, именно благодаря на онлайн присъствието му в Турция. Скоро бях някаква снимка сега преди да дойде, че с Ердоган даже човека. Ти да видиш. Е ходил в неговия ресторант и неговата запазена марка е, че готви някакви много големи количества храна. Има едни ребра, които като стана дума за ребра, да питам, ти се фукаш с тия ребра, но дали можеш да ги направиш така, аз не мога да ти пусна за съжаление сега. Но фаща реброто човека и само прави така и месото пада от кока. Как става това? Това става с изключително много варене. Даже ще ти кажа, че онзи ден снимахме епизоди за вкъщи с Сандра и аз варих една пуйка, обаче толкова много я варих, че когато тръгвах да я изваждам от тенджерата и да я хвана така отстрани за бутчетата, и кокалите малко ми останаха в ръчичките. При него това е търсен ефект, предполагам. Да, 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 да. Искам да ти кажа, че пуйката стана една от най-хубавите, които съм правила. Да, си, но да, когато правиш ребра, трябва първо да ги вариш, ама наистина до момента, в който като дръпнеш кокала и месото вижда как се отделя,
След това мариноваш, оставаш в хладилник известно време да си попие ароматите, да се опусне. И аз така ги правя. И после един час, час и половина във фурната. На 180-220, нали? На 220, аз затова не ми се получава по някакъв път. Много е, нали? Да, най-вероятно го загариш да. Така лекичко. Ма нищо. Други да, път ще стане. Нищо, но иначе все сам пак да дам вилици. Да, дай вилици. Да обърна темата пак към тебе. Ти имаш ли такива амбиции да демонстрираш по някакъв начин твоето персоналите, което е повече от прекрасно и готварските си умения, така че да добиеш световна слава дори. Световна слава, да ти кажа честно, не ме влече особено. Не виждам нищо лошо, ако ми се случи, но не ми е фикс идея при никакви положения. Аз така, понеже съм много височък, възвисочък, да слагам така повече. Не, не се развахме да го кажа на камерата, че съм стоп. Сега аз съм сила дома и хората си мислят, че аз съм по пантофи. Аз просто не, така съм се родила висока, така до тук на любато. И той, ние той, се разбрахме той... да не казваме, че и аз съм на топче. Благодаря ти, че се призна. Да, съжаление се не лъжи. Така, слагам ти салатката. Последната салатка. На въпроса нямам намерение да ставам световна звезда, но в Инстаграм съм активна. Да, даже мисля, че понякога съм досадна в Инстаграм. Мисля, че не качваш много видеа. Мислиш ли това? В Инстаграм, да, мисля да започна да качвам видеа и да стана още по-досадна в Инстаграм, да знаете. Планирам го. Между другото, последвайте Сандра. Сега, понеже си имам невероятни монтажистки способности, ще вкарам твоя... Инстаграм акаунт. Сега имам други важни въпроси, които се за аудиторията най-вероятно знаят хората, но все пак, какво обича да яде българина? Ти трябва да имаш много добра представа, имайки предвид, че... Да, а мусака е една от най-търсените рецепти в Google. Помня на чушки с ориз и кайма. Второ потърсене. Шкембе чорба. Много търсена рецепта. Винен кебаб. Много търсена рецепта. Пататник, родопски пататник, пирешка супа с застройка, много търсена рецепта. С други думи, българите са си селени. Няма, последните години няма ли тренд да търсят авокадо, нещо? Не, те са няма традиционалисти, харесват българската кухня. Между другото е важно да споделя, че ние нямаме... Тя не ми се вижда шапката цялата! Сандра, що не казваш? Аз седя е тук. Тук ли трябва да се... Не, глупости. Вижда ли се шапката на Любо? Ако я махна. То вижда се. Е, колко път да съм по-зле. Добре, сега ще го карам без шапка накрая. Погледнах си тук в сценарийчето и видях, че не съм те питал някакви неща, които са пряко свързани с сайт. Да речем, колко посещения има вашия сайт. На ден. Или това е някаква тайна информация? Не, не е тайна информация, но като влезете в 1000 на рецепти, няма къде да го прочетете. Трябва да ни питате лично. Ние питаме Google Analytics статистиката. А ти няма да кажеш сега, за да може после като има запитване от рекламодател да кажеш повече. Не, защото рекламодателите не пасат тревайте, като те питат и после казват, а може ли да ни изпратите скриншот от Google Analytics да... дали е така. Тук колко се прави един скриншот в Photoshop, ще го барнеш малко. Не бе, шегувам се. Важна информация. Какви добри идеи ми даваш. Ами да, прозрачна информация ли е това или все пак има някои неща, които си остават за вас? Ами прозрачна тази информация, защото ние се гордаем с нея и съответно въобще не я крием. 30 000 уникални посещения има на всеки 24 часа, което означава, че 30 000 души от различно устройство влизат в нашия сайт, разглеждат средно по 4 страници и прекарват около 5 минути в сайта. Тоест четат. Следващата част от предаването е да ти задам 21 въпроса, на които трябва да дадеш бързи отговори. Като блици интервю, първото нещо, което ти хрумне на... Ние защо не почнахме с 21 въпроса? И мисля, че така съм направил концепцията. Аз тук ротвия, престики, шапки, туя, добре, че бях аз тук да нарежа като хората. И вино сипах и ти накрая 21 въпроса. Да, подготви се. Сега аз ще мина зад камерата. И ще ти ги задам. Коя е любимата ти храна? Италианска паста, добре направена, непреварена, с много чесън. Любим десерт? Панджиало с маскарпоне. Какво никога не би сготвила отново? Аз не бих го сготвила и за пръв път и това е пача. Също така не бих я помирисила, не бих я опитала, въобще пача не. Какво никога не би си поръчала в заведение? Пача. Имаш ли хоби?
Да, да готвя. Страна, която искаш да посетиш? Искам да обиколя света. Ако имаше яхта, как щеше да я кръстиш? Хиляда на рецепти. Какво те размива най-много? Ти! Това наистина е доста смешно. Това ти се получи. Кой е най-лошият ти навик? Пуша. Цигари. За колко време човек може да се научи да готви? За два пожара в кухнята. Три неща, които трябва да има всяка домакиня в кухнята. Прясно мляко, яйца и масло. Какво обичат мъжете? Жените. Какво обичат жените? Мъжете. Най-щурото нещо, което някога си правила? Пак ли е само едно? Летяла съм с девата планер, правила съм пожар в кухнята. Какъв е сутрешният ти ритуал? Има една традиция, която трае 20 минути, в която аз пия кафе, пуша цигара и си скровам нюзфида на Фейсбук и в Инстаграм. С какво искаш да те запомнят? Що има да ме запомнят? Да запомнят 1000 рецепти, аз не съм важна. Какъв съвет би дала на тинейджера Сандра? Стига ме, моето момиче, стига с тия простоти! Каква беше детската ти мечта? Да стана актриса. За какво мечтаеш сега? Да стана пилот на самолет. Как се правят 100 000 последователи във Фейсбук? Сме рак. На здраве! Уважаеми приятели, след като похапнахме малко от салатката, сега е време за уникалния завършък на моето предаване, а именно да пусна този касетофон, който не работи, и да танцуваме на песен, която ти не знаеш коя ще бъде точно. Идеята е, пускам песента, ставаме и започваме да танцуваме. Кой, сценарий ли? Както може. Това е. Тук няма сценарий. Чакай малко ти! Тук само се задават теми за импровизация. Сценарий няма. За второ поредно предаване касетофона не работи и ще го играем като пусна музика от телефона. Пускам музиката и започваш да танцуваш. Ама и ти танцуваш? И аз танцувам. Как? Добре. Как мислиш? О, Боже. Аз съм много добър. Момент само да се... Много ръж по момента. Добре, Сандра, айде. Добре, това е, уважаеми зрители, това беше от това невероятно предаване. Сандра от 1001 рецепти, която даде отговор на това как се правят 100 000 последователи на Фейсбук. Смерак. Той е нелепо, но после се надявам, че стане по-забавно. Nope.